Здравейте хора, днес правим едно малко клипче, където на Skywars. Няма да играем цяла игра Skywars, просто ще ви покажа тук колко купон ще падне. Тук сега се събираме Iron. Ще си правим такива неща, как се каже. Диаманти на аут. Диамант! Диамант! Аз го взех. Дай ми малко! Не! Водата съм! Във водата съм! Добре, добре. Дай ще пусна още и тук. Не. Мале, ако се заледи човек! Не. Ужас. Нямаш Аз ще ли? пусна още вода, ако се заледи. Нямаш ли? Нямаш ли човек? Да, снимам. 13 Iron Ore. Снимам аз. И още как. Готово! О, човек! Оф, колко... Аз съм за Iron Man. Арио дай ми диамант. Нас трябва... Аре, аз ще се направя сега на кирка. Хора, както виждате, тук пада огромен купон. Виж са. Покажи и Изкупването на на века. нея. Оле, направих achievement диамант. Направих такъв achievement. Направо вече. Аз преди не мога и да го произнасям. Achievement. Achievement. Окей, Вероятно. ако съберем примерно 16... Anyway, стигай! Ще те бутна. Не! Умря! Човек! На ръбчето на водата бях! Много е гадно, като се хванеш за секунда на водата и... Не бе, човек, това нещо бъгва! Много бъгнато. То Skywars е скапан. Ама е готино вече. Беше готино, нали? Искам после да качеш клипа да гледам. Трябва да го кача. Ще го кача. Хора, виждате какво се казва професионален Skywars. За мен го. Ти виж на оная острова. Да, наистина. Виж хора, вижте, стои си там и се мъчи с тъпата въйца. Колко е тъпата аз. Да, своя. Уй! Дома в шапан. В портала. Мали. Ариуе, цял един диамант падна, бате. Ма тя падна! Кой? Тя падна, Женат? бе! Тя, бе! Глупости. Тя на раета ли беше бузата? Бате, виж макъв съм шибан, бе. Виж как не съм си направил меч Мога да още. вета. Не мога да вета. Диамантен меч. И аз си го направих, ама умрях. Чайте сега. Какъв achievement Тя бях се взел? лепота, че тук е Sims се играл. Вижте хора, какъв achievement. Трябваше да те използвам да ти дропна един диамант. Така се събираш и левел и може да си го енчантна. Не, че няма да го направя, де. 8 левел. Не, за 8 левел не е хубаво се енчантва. Хора, тук много Iron има. Аз се Iron си копкам. 8 Iron, супер. 10 Iron. Да. Заклещих се. Да. Какво? Заклещих се буз. Как се заклещил? Аз почнах нарочно. Без да искам да му карам. Хора, това е братовчет ми. Водата се е замразила тук. Аз играя в момента. На съла. Знаеш какво е съла? Не знам. Не знаеш. Skywars. Тази се попали в клаута. Фейс, малпака. Бате, как се помисли там, че имаш някакъв човек. Ау! Това боли. Вземето. Мале, 10 лева, бате. Мале, та стои, мазяпа. Та стои. Бате, имам 10 дана, че си направя диамантни неща. Аз съм гений. Тук ще направя диамант. Да, тук пада купон. Не, тук нещо се бъде. Човек, там има ендерперо, не.
заспал на лавата. Идвам, не се безпокой, идвам. Идваш, нали, да не се безпокои. О, Батас! Победка! Да, бе, много съм добър. Да, с убилите. Бате, колко... Бате! Много съм добър човек. Да, значи, зад нея е лавата и аз тък му стигам до другия чест. Тя тък му фърля въздуха. Не ми говори на човек, говори хората. Хора. Или нещо такова. О, ти много иска да. Падам! Бате, щях да умра като тебе. Ма се хванах. Хора, моля ви се, сескайте палци да не се замръзи водата. Тук става гадно. Бате, верно щях да умра като тебе. Не е смешно. Бате, вижте та каква е. Не, смешно ли? Направо съм пукнал смях. Аз ли? Аз за малко ще умра. Окей, Смешно. молете Ау. се. Наметли сме. Моля ти. Болят са. Аз бих, мамко му що та умря, беше ми яко. Добре, това беше хора, това беше един много забавен клип, чао.